Здравейте на всички! Отново с Easy English BG. Урок 9. Какво означава there is и there are? Използваме ги, за да кажем, че нещо съществува. Това ще учим в днешния урок. И така, нека започнем с there is. За едно нещо или небройни съществителни. Използва се, когато искаме да кажем, че нещо съществува. Ето и няколко примера. There is a book on the table. There is some milk in the cup. Ако има нещо неясно, моля пишете в коментарите, ще отговоря на всеки един. Сега нека продължим с there. За повече от еднобройни съществителни. Използваме there, когато говорим за бройни съществителни, множествено число. Ето и два примера. There are two chairs in the room. Are there apples on the table? И така, сега нека разгледаме в отрицателни форми, как се използват. There isn't, there and. Добавяме едно and накрая и в двете форми. There isn't за едно нещо или небройно. There aren't за многобройни. Има и два примера. There is a pen on the desk. There aren't any student in the classroom. Ако има нещо неясно, пак ви напомня, може да ми пишете в коментарите, ще отговоря на всеки един. Сега, нека разгледаме как да задаваме въпроси. Is there, are there? Is there за едно или небройно. Are there за много бройни. Ето и два примера. Is there a cat in the house? Are there any apples in the bag? И сега нека направим упражненията. Моля ви, правете упражненията. Ако желаете, също е добре да си ги записвате на лист или тетрадка, за да не забравяте и да си ги припомняте често. Ако имате нужда от превод, моля пишете ми в коментарите, ще ви го напиша, няма проблем. Попълни празното място с there is, there are, is there, there isn't, there aren't. Очаквам вашите отговори в коментарите. И така, тук може да проверите вашите верни отговори. There is a banana on the table. Is there any milk in the fridge? There are two windows in the room. In this room. Is there a problem from here? There aren't any students today. И така, това беше за днешния урок. Ако ви е харесал урока, гледайте още безплатни уроци в YouTube. Абонирайте се за Easy English BG със subscribe бутона. Ако желаете още упражнения, може да посетите нашата Facebook страница. Линк ще намерите в описанието под видеото. Там има по-подробно обяснение на целия урок, с още много примери и много обяснения. Благодаря. До следващия път.